Здравейте, уважаеми дами и господа! Днес е 15 ноември. Частични избори се провеждат в цялата страна, в София и в други градове. Искаме да ви споделим нашите виждания, нашия мониторинг относно провежданите избори и дали все пак медиите успяват да съобщават през деня резултатите резултати към 12:30. Кой ще спечели Софийското дерби? Вестник Дневник продължава да се опитва да информира по време на деня, като много така използва един трик, може да не е трик, но трудно може да се докаже. Анкетата към 10 часа сутринта под 4% са отговорни на въпроса кой ще спечели Софийското дерби в деня на изборите. В анкета на Дневник, според 68,3% от гласувалите в анкетата Софийското дерби ще спечелят сините, а според 27,2% ще спечелят червените, сочат резултатите към 12:30. Да видим анкетата на Дневник. Аз вече веднъж гласувах, веднъж за сините, друг път за червените. Не знам точно какво иска да кажат, но ето примерно това е анкетата. Посочва се, че избирателен закон обаче забранява огласяването на данните. Каква е подкрепата за кандидатите преди Централната избирателна комисия да обяви края на гласуването в късните вечерни часове? За да не нарушаваме изискването, явно може би го заобикаляме, ви предлагаме да прогнозирате кой ще спечели. И ето тук гласуваме сега за сините. Гласуване. Хоп! 1068 са гласували. Благодаря ви, че гласувах. Резултатите ще съобщим в следобедните часове. Ако искаме да гласуваме пак или за сините, това може да опитаме пак веднъж. Ето, хоп. Тук като че ли не дава още. Последните данни през седмица сочиха, че победа за сините очаква 65,1% от софиянци, а за червените 22%. Все пак днес е изборен ден, пак също се показва какво е съотношението на силите в деня, което е забранено. Да видим дали други медии, които сме така проследявали и сме посочвали в нашия мониторинг за предходните избори, дали има някакъв ефект от това, че ние успяхме да разгласиме на доста от места и доста медии за начина на разгласяване на информация преди или в деня по-точно на изборите, което е забранено. News.bg спазва. Да видим сега тук. Също няма в Mediapool, както миналия път имаше, миналите избори. Мисля последните, които бяха. Ниска избирателна активност към София към 13 часа. Тук се говори за избирателна активност, не се говори за по хитър начин да се посочва към кого клони избора. Машините за изкуствен сняг, тук също Focus News тази година, в смисъл не тази година, този път не посочват пряко или заобиколно за това как са гласували хората. Ето проследяваме, така че към 12:35, впрочем към 14:35 ситуацията е такава, че ни се струва, че като че ли сме помогнали да се спази закона с нашите мониторинг от предходните избори.